again. Look, Tommy, I forgot to mention, we're going to need some extra muscle for the concert. A bit of security. There's a biker gang led by Mitch Baker. It would be great publicity. Very rock and roll, baby. Sort this out for me, and I'll get you some backstage passes for the gig, alright? Да, здравейте отново, тъй като имам още малко останало място. Реших да не записвам епизод с такова. С минаване на мисии, ами просто малко да се позанимавам и си поиграя. Така както повечето хора играят тези игри. Едно от първите неща, които искам да направя, е да скоча по този скок тук. Как се застава за него. Дали ще ми даде пари, дали ще успея се... О, да. Точно не ми даде пари. Мисля, че има такова завземане някъде тук. А, не, има полицейска звезда. Мислях, че има и такова с пари. А, ето. Тук какво е всъщност? Някаква странна статуетка. Та, друго, което смятам да направя е да почитвам малко с един смешен чит. Първото нещо е, чита се казва... нека го напишем в колата. Казва се Come Fly With Me или това е в GTA 3. Мисля, че е Чити Чити Биби. Чити Биби. Как се пише обаче? Не, мисля, че е към файлът ми, че. Окей. Чита е към файлът ми. Което не прави нищо особено, освен ако не накараш някой да се оплаши. Този не се оплаши. Този се оплаши. Но не е достатъчно. Може би този. Хайде. Добре. Окей, ще го демонстрирам лично. Когато си с този чийто си в кола, летиш до идеалното място, само да намеря пистата, и колата ти литва. И мисля, че можеш да управляваш с копчетата за наклоняне напред и назад, за да я задържиш малко повече във въздуха. Yeah! Та по-якото нещо с този чит е другият чит, който е Панзер? Да. Който ти дава танкът. И с танка, освен че можеш да стреляш, ако забелязвате, когато стоя на едно място и стрелям, самото изстрелване ме засилва малко назад. Ето, сега съм го спрял. И ако завъртя дулото в обратната посока и се позиционирам на пистата така, че да мога да се засиля и засиля танка, използвайки дулото, скоро мога да полетя и да продължа да ускорявам, което значи, че реално мога да използвам танка като един вид самолет. И по този начин мога да се издигна на ужасно високи височини. Единствено трябва да продължавам да... Трябва да продължавам да стрелям с танка. И мога да се дигна по-високо от височината на повечето сгради. Самолетът е ужасно труден за управление, понеже за разлика от самолет той няма крила. И ако го наклоня в някоя от посоките, най-вероятно ще тръгне да се преобръща. Но да, мисля, че в момента съм по-видна високо от най-високото място, на което се върти. И също време мога да го засиля надолу, за да събера още малко скорост. И сега да го изправя нагоре и скоростта ми... А това отстрани, което забелязвате, е едно от другите неща, което се вижда между 11 и 12 часа на тази сграда.
прозорците светят по интересен начин. Просто така ще го наричам. Окей. Може да стигна до тези другите сгради. Да, вече съм някъде на нивото на този дирижабъл в далечината. И продължавам да се изкачвам. Доколкото знам, май и със самолета е възможно да се лети на толкова високо. О да, изкачих се достатъчно. Но със самолета, който получавате в последствие, един, който излита от водата, е доста по-трудно. Ай, сградите на тая вещина, ако вземе, че зареди, са, доколкото си спомням, несъществуващи. Смисъл, може да преминеш през тях. И тази ли? Да. Уоу! Изгубих нова вещина. Интересно е по принцип да откриеш къде е тавана на някоя сграда. Реалният таван. Ще пробвам с тази. А! Окей, както и да е. Ще се опитам да кацна. Упс! Намерих докъде съществува сградата. И сега нека ви покажа последното нещо. Луната изглежда много голяма. И ако я стрелниш с снайпера, става по-голяма. Още по-голяма. Още по-голяма. Още по-голяма. И обратно се смалява. Да, не съм сигурен какъв вид Easter egg е това, но луната може да ли регулираш размера стреляйки с снайпера. Окей, нека изключим чита. За да не ми лети танка повече. И учудващото е, че никой не се не му направи впечатление този летящ танк. Защото нито му гони полиция, нищо. И да, това беше моята малка заклещи. Моята малка презентация на някакви странни неща в Vice City. Споделете вие какви странни неща знаете в играта и ще се видим следващият път. Бао-бао! Иска да ви демонстрирам още нещо, което не съм сигурен дали ще успея да направя. По принцип, чита за възстановяване на живота е аспирин. Пише се с Е накрая. И също така, ако някоя кола е за колата ви, ако е запалена, я изгася. Поправя и живота. Но не е визуално. Та, има един трик, който може да се направи. Този искам да се махне тук. Когато се опиташ да влезеш... има чит, с който могат да се взривяват всички коли наоколо. Та, сега ще се опитам да вляза от... не от шофьорското място, ами от другото в тая кола. И точно по средата, докато съм някъде тука, ще напиша читът Big Bang, който е за взривяване на колата и аспирин, за да я поправя. При което, не знам дали забелязахте, може би да ви покажа, колата гори, взриви се докато бях вътре, но аз все още съм жив. И сега ако напиша пак аспирин, колата изгасва, аз съм жив, но тя е взривена, дори и липсва колело. И мога да карам взривената кола. В смисъл, това не е точно бъг, но е вид експлойтване на читовете. И е доста интересно. И също така, ако отида да я пребоядисам, ще ми я поправят и ще я боядисат, но тъмният цвят на това, че е изгоряла, ще си остане. Нека намерим къде имаш и пейнт спрей. Да, и това може да се използва да направите някоя кола, която визуално изглежда много по-различно от останалите. Понеже и фаровете и стават тъмни, нищо че не се вижда, и стоповете и всичко. Сега отиваме, тук има място за поправяне.
Но е много трудно да се постигне, защото много често може да не оцелите момента, в който трябва да паузирате и да напишете чийта. И ето сега е Бладисън в синьо и е синя, но е доста по-тъмно от нормалното. В смисъл, нека да открадна ето тази и да се опитам да я докарам до син цвят и нея, за да ви покажа разликата. Няма го е полиция, но това не е проблем, тъй като пребоядисването ще го правим. Искам да почакам. Искам я синя. Това ще отнеме време. И пари. И още повече пари, защото времето е пари. Всички цветове ще смени докато стигне до синьо. Бъди синьо, бъди синьо. Бъди синьо. Окей, ще се опитам да пребоядисам другата ми кола в бял цвят. Тък му ще се лече колко различно е бялото. И самият човек също става някак черен, когато влезе в колата. Бъди бял. Не, това мисля, че е жълто. Бъди бял. Ноп. Това може да отнеме време. Fast forward. То пък стана бял. Окей, нека да ги паркирам една до друга. И двете са бели, но едната никак не е бяла. Да, ето разликата между взривена и невзривена кола. Определено изглежда интересно. Нека се опитаме пак да го направим с някоя кола. С това такси, например. Така, да опитам се да вляза. И точно когато съм тук, пиша Big Bang. Колата се взривява, аз още съм жив. Аспирин. И колата е готова. И тази... А не, ще я кажа, останаха и всички колела, но не. И сега имам черно, тъмно-жълто такси. С много тъмен интериор. За жалост това не може да се постигне на коли, които нямат шофьор в тях. Защото няма момент, в който да се намирам в някакво странно състояние. Хем влязал в колата, хем не. В който да може да я взривя и тя да не ме убие. Така че единствено коли, които могат да се откраднат, могат да бъдат докарани до това състояние. И ако се чудите, да, една взривена кола може да бъде взривена пак. И вече не мога да я карам. Ето. Опитах се да натискам F, за да се кача. Ако гледате, нищо не е за гледането. Та, да, това беше просто бонус към епизода, в който правя глупости. Надявам се, че ви е харесало. И ще... Този човек как ме гледа? Ти се видим в следващия епизод. Чао!